Господин Генков, хората са недоволни от последното ви решение за градския парк. Какво ще им отговорите? Направих всички необходими консултации. Решението е правилно. Винаги има някой недоволен. А какви са коментарите ви за чистотата на въздуха в града? Ще бъдат взети мерки. Нещо по-конкретно? В момента не мога да кажа повече. Госпожа Василева, напоследък хората коментират, че сте доста отслабнала. Диета ли спазвате или сте болна? Моля, отговорете на въпроса. Не, нямам намерение. Споделете тогава с зрителите каква козметика използвате, за да поддържате лицето си. А откъде купувате дрехите си? А истина ли е, че детето ви е било изключено от училище? Тези въпроси нямат нищо общо с работата ми. Не виждам как те се отразяват върху живота на гражданите, за това няма и да отговоря. За съжаление, жените политици по цял свят се сблъскват с такива лични въпроси. Доклад на Европейския парламент показва, че жените в политиката се сблъскват с тормоз и заплахи много по-често от мъжете. Социалните медии допринасят за проблема, защото всеки може да напише всичко. Често срещани са фалшиви слухове и новини, създадени нарочно, за да заблуждават хората. Всичко това се отразява неблагоприятно върху психиката не само на жените в политиката. Всички ние заслужаваме едно по-добро преживяване в интернет. Затова медийната грамотност е толкова важна. Следвайте нашите новини и видеа. Ние работим за подобряване на медийната грамотност на малки и големи, докато се забавлявате. Четете повече за първата жена президент в Мексико на вижте.bg.